Благодаря, че ни заведе до камък. Колко е красиво славно. Тук има лошо нещо, аз си го признам. Има Олег. Като си признам Олег, разбираш? В този сезон от 21 януари сряда 22 часа. Гореща зима с БНТ HD, защото си заслужава. Викингите. Самото им име буди страхопочитание. Жестоки нрави. Екстремни чувства. Несекващ екшън. Защото искат да имат своя земя. Защото целият им живот е битка. Не пропускайте култовата историческа сага, която ще ви остави без дъх. Скоро по БНТ 1. Здравейте, вие сте с обедните спортни новини на Българската национална телевизия. Цветана Пиронкова загуби първия си матч за годината. Най-добрата ни тенисистка отстъпи от Карла Суарес Наваро в първия кръг на тенис турнира в Бризбейн след поражение в 3 сета. Българката спечели първата част с 6-3, но Суарес Наваро осъществи пълен обрат и се поздрави с успеха след 6-2, 6-1 в следващите 2 сета. Канада наделя на Чехия с 2-1 победи в среща от първия ден на турнира по тенис за смесени отбори Хопман Къп в Пърт, Австралия. Луси Шафържова постигна 2 успеха, за да осигури преднина на Чехия в група А на надпреварата. Тя се наложи над финалистката от Уимбълдън Южени Бушар с 6-0, 6-4 за 70 минути. А малко по-късно си партнира с Адам Павлешек в матч на смесени двойки, в който двамата се справиха с съпротивата на Бушар и Вашек Поспишил в 2 сета. Поспишил спечели само точка за Канада, като се наложи над Павлешек в оспорван двубой с 7-6, 6-2. Следващият съперник на Чехия е отбора на Италия, съставен от Фабио Фунини и Флавия Пенета. Футбол Атлетико Мадрид победи с 3-1 гостуващия Леванте в испанското първенство. В други срещи от снощи Севиля се наложи с 1-0 на Целта Виго, а за същия резултат Депортиво Ла Коруня на деляната Атлетик Билбао. Във Франция Лил отпадна от турнира за купата на страната след поражение с 0-2 от Бастия. ПАОК запаси лидерската си позиция в гръцкото първенство след победа от дома с 3-2 над Паниониус. Действията в първите минути се развиха шеметно. Гостите изненадващо откриха след само 120 секунди игра чрез Апостолис, но тимът от Солун бързо върна попадението. Точен в 8-та минута беше Мигел Виктор. Димитриус Коловос от Дуспа отново изведе Паниониус напред в резултата в 10-та минута, а до почивката Разван Рад за втори път възстанови равенството. Победното попадение за ПАОК отбеляза Стефанос Атанасиаидис в 72-та минута от Дуспа. Матей Казийски реализира 13 точки за клубния си тим Energy TI Diatec във волейболното първенство на Италия. Воденият от наши треньор Радостин Стойчев състав постигна лесна победа на Тонацио с 3-0 гейма и продължава да бъде лидер във временното класиране. А ние продължаваме с новините отвъд океана. Атланта Хоукс победи трудно като гост Портланд Трейл Блейзърс с 115-107 във вълнуваща среща от Националната баскетболна асоциация. Ястребите натрупаха аванс от 9 точки в първата четвърт и не позволиха преднината им да бъде стопена до края. Най-резултатна беше последната част, в която двата отбора си размениха по 32 точки. Пол Милсап ни за 27 за победителите, Джеф Тик се участва 22 пункта и 6 асистенции. За Трейл Блейзърс Ламаркъс Олдрич приключи с 30 точки в актива си. 25-та победа от началото на сезона оставя Атланта на върха в източната конференция. Портланд е втори на запад.
В същинско зрелище се превърна матчът от Националната хокейна лига между отборите на Лос Анджелис Кингс и Нешвил Предитър, спечелен от гостите с 7-6 след продължения. В Стейпълс Сентър кралете откриха резултата след по-малко от минута игра, но до края на първата третина Нешвил вече водеше с 3-1. Преднината на хищниците набъбна до 5-1 през втората част, преди Алек Мартинес и Дуайт Кинг да върнат две попадения за Лос Анджелис. Оли Йокинен покачи на 6-3 в полза на гостите в началото на заключителните 20 минути, но Кингс успяха да наваксат изоставането от 3 гола, като Джеф Картер възстанови равенството 34 секунди преди финалната сирена. В герой за Нешвил се превърна Маньоси, реализирал решаващия гол в първата минута на продължението. С победата Прейтърс се изкачи до втората позиция в Западната конференция, където Лос Анджелис остава 6-ти. В друга среща от тази нощ Ню Йорк Рейнджърс размаза Бъфало Сейбърс 6-1. Решителна за успеха на домакините беше първата третина, в която те нанизаха 4 безответни гола. Българската национална телевизия ще остане вярна на традициите да ви показва всичко най-интересно от света на зимните спортове и през новата година. Не пропускайте от 14:55 на живо по БНТ HD предпоследното трето състезание по ски скокове от веригата 4-те шанси в Инсбрук. Българинът Владимир Зографски ще участва в състезанието, след като вчера преодоля квалификациите с резултат от 108,2 точки, отредил му за съперник в първия кръг на основната надпревара днес норвежеца Андерс Якобсен. Най-тежкото автомобилно състезание в светпустинното Рали Дакар стартира днес, като за 7-ма година подред то ще се проведе на територията на Южна Америка. Тази година караванът ще премине през Аржентина, Чили и Боливия. В надпреварата участват общо 480 екипажа, като конкуренцията при мотоциклетистите е най-сериозна. 168 състезатели, сред които и шампионът от миналата година Марк Комас КТМ, ще си оспорват короната в този клас. Сред фаворитите в това издание са отборите на Мини и Пежо, в чиито редици личат имената на Стефан Петър Ханзел, Сирил Депре и Карлос Сайнц. Пилотите ще изминат над 9000 км преди да финишират в Буенос Айрес на 17 януари. Още спортни новини можете да намерите на нашия сайт. Екипът ни ви желае приятен ден с програмите на Българската национална телевизия. Не се плашете от смъртта. Две смърти няма. Без една не може. Бъди възторжен идеалист, смел до безумство, влюбен в България до фанатизъм, честен до самопожертване. За да живее България, има нужда от нравствени великани. За да побеждава България, трябва да се води от възвишени характери, а не от безмълвни, раболепни самопоклонници. Идеали и герои в История БГ. Понеделник от 21 часа. Вестник България днес. Таблоид номер 1 в България. Научете всички тайни на звездите, истинските истории на известните, скандални снимки на знаменитостите, много игри и кръстословици. Само за 60 стотинки.
Уважаеми дами и господа, уважаеми телевизионни зрители, има една българска звезда, която с всяка своя изява на сцената, с ураганния си глас, с вулканичната си енергия и покоряващ чар, мигновенно ни пренася в атмосферата на най-бляскавите и най-грандиозни шоу-спектакли в света. Една жена с неописуемо и неотразимо присъствие. Една жена, която често сравняваме с огнена стихия, но която е просто лудо влюбена в песента и в публиката. И така, вече 40 години на сцената. Днес всички тайни ще се превърнат в откровения. Днес ще пеем и ще празнуваме. Днес на сцената отново ще изгори, за да свети единствената и неповторима Силвия Кацарова. Или съдба изгря пред мен като видение. И тази странна тишина обгърнала с забвение и на криле аз полетях назад през векове, епохи. Усетих порив на духа. Не знае глас ме проговори. Аз търся, знам и ще намеря
Добър вечер. Изненадали сте? Много беше хубаво. Горе се чувствах точно като птица, волна и благодарих на съдбата, че ми е дала шанса да живея в света на изкуството. Добър вечер, добре дошли. Четиридесет години живот посветен на музиката. 40 години радост и тъга, победи и разочарования, но вие ме познавате благодарение на моя висок дух и чувството ми за хумор. Аз мисля, че успях да спечеля вашите сърца и най-голямата награда – вашата любовта на публиката. Благодаря ви много. Искам да поканя на сцената първия китарист на групата, Христофор Захариев, за да изпея една песен от едноименния албум, който се казва "Обичи песен", издаден е албума през 1979 година. Обичи песен!
Благодаря ви. И, както вече казах, живота ми наистина е безкрайна музика. Валери Градинарски. Заедно с него пътувахме много по света. И сега с Валю ще изпълним една песен, но пак от едноименния албум 1984 година. Боже! Ама сме побелели и двамата. И така, аз живея с музика! Бежал будилника, още съм сънена, скачам бързо, пускам музика. Тя изпълва стаята, идва през прозореца, смее се, гони се, първите лъчи. Има ли музика? Загладява пулса ми, сменят се ритмите, почва буйно непрепускане. Грижи неприятности, аз лекувам с музика. Знаят ли съседите, винаги до мен тя. Музика от ранен час, музика до късна нощ, с музика живея аз. Тревожен час, музика, безгрижен ден, с музика живея аз. Час от късна нощ, съседите клети будиш ти. Съседите клети будиш ти. Късна нощ, музика от ранен час, музика до късна нощ, музика от ранен час, музика до късна нощ, музика от ранен час, музика от ранен час. Благодаря ви, Валери Градинарски.
Изпитахме удоволствието, което сме изпитвали неведнъж из цялата страна. Много години са това, наистина. Сега искам да ви разкажа за основателя на групата, Милчо Кацаров, който създава групата през 1972 година. И песента се казва "Зора" и е една от забранените песни за западно влияние. Беше забранена в Националното радио. И така, песента "Зора". Още една песен от забранените песни, която се казваше "17 дена дъжд", по текст на Живко Колев. Представете си, и тя беше забранена заради текста "Купих си бански костюм чрез дръзки от сум". Не може да мине такова нещо. Купих си бански костюм чрез позната от сум, пак не я приеха Националното радио. Но ние си я свирихме Живко. Живко е тук, между нас Живко Колев. И искам да поканя на сцената Максим Горанов. И така, продължаваме. 17 дена дъжд.
Благодаря ви. Сега ще поканя едно момиче, което е започнало да пее още на 16 години и то, представете си, мои песни. Това за мен е много голяма чест. Песента се казва "Ако нямаше в нас". Оставям ви в ръцете на определила съм я като най-секси дамски глас. Преди много години, разбира се, това беше или 90 или 91 и аз вече забравям, пеех в Поморие, в ресторант, разбира се. Там беше моето начало, това беше моята консерватория. И разбира се, че тогава във всички ресторанти абсолютно задължително беше да се пее "Големия кораб", "Топъл дъжд", защото без тия песни той до ден днешен не може и така ще бъде винаги. Но тогава ги пееха всички, разбира се, и аз. И беше зимна вечер, студено в Поморие, зимата не е много хубава. Но ние в ресторанта пеем с групата и там имаше 10 души, които пиеха ракия. Ами да, и ядяха салата. И аз пеех, нали, ентусиастка. И добър вечер, майстор Русев. И аз пея: "Минава, големия кораб минава", и така. Някъде вече на не знам кое повторение на рефрена, защото има много повторения,
Изведнъж през зимата спря тока. И аз увиснах във въздуха. В смисъл, минава големия кораб и край. В началото се изсмя един човек, втори човек и накрая третия каза: ами, то големия кораб мина и скъса жиците. Много исках тази история да знае Силвия, защото през всичките тия години тя продължава да бъде големия красив кораб на българската музика. За мен си е изключителен лайнер, даже бих казала. Обичам те, Силвия! Обичам те, заповядай! Един кораб ти носи от Бургас. Страхотно! Да, благодаря го. Благодаря. Толкова се смях отзад. Просто прекрасно беше. Сега искам да представя една песен на Валентин Пензов. Първата песен беше негова Нечакан гост, музика и текст. И втората песен Мой сън съдба, която ми е една от най-любимите, защото виждам съдбата в нея.
Благодаря ви много. Благодаря на Валю Пензо. Продължаваме с групата. Една китка балади, истинска любов, провинциална пролет, песента е Огън и Бяла въздишка. Летище, дъжд, последен час. Очи, в които се чете тревога. И след прощален поглед, тъжен глас, от който се разбира всичко. Самотна гара, къса влак, потеглиш някъде в страча и сякаш всичко се повтаря. Единствен на перона някой плаче. Безкрайно уморен от дълъг път. Има кой с любов да го прегърне. Сърцата ни остават всеки зор, от който малко топлина сме взели.
Благодаря. Искам да представя една млада композиторка на онова време, когато бяхме всички млади. Мария Ганева написа първата песен, с която станахме популярни, "Бяла въздишка". Задържахме се в националната телевизия 2 месеца на първо място и, Мария, искам да ти благодаря за тази прекрасна песен и за текста, който още вълнува хиляди фенове на Петър Анастасов. И така, "Бяла въздишка". Този сняг ще мине, невидим ще изчезне, невидимите песни на идните години, само картини, рисувани по памет, наивно ще ни мамят, рисувани снежинки. Може би това е вълшебството, което остава под небето, след всеки сняг не трае. Въздишката ти бяла над преспите ще видне, ще стопли някой скитник, а ти ще създеш шала. Аз ще зъзна също с очи за тебе слепи, ще стопли чужди шепи, въздишката ти бяла. Може би това е вълшебството, което остава под небето, след всеки сняг не трае. Може би това е вълшебството, което остава под небето, след всеки сняг не трае. Този сняг ще мине, невидим ще изчезне, невидимите песни на идните години, само от картини, рисувани по памет, наивно ще ни мамят, рисувани снежинки. Може би това е вълшебството, което остава под небето, след всеки сняг не Моята пътека.
пътека с моя пострепи. Мислено вървиш по нея ти. Тайно се вълнува твоето сърце. Чакам те с плакано лице. Нека да догони стихи стъпки, да погани снежни тръпки твоя ден. Нека тя да те стигне в дълги други, да те срещне с топли думи вместо мен. Да догони стихи стъпки, да погани снежни тръпки твоя ден. Нека тя да те стигне в дълги други, да те срещне с топли думи вместо мен. Нека тя да догони стихи стъпки, да погани снежни тръпки твоя ден. Нека тя да те срещне с топли думи вместо мен. И тъй като тази песен носи името Моята пътека, ми даде идеята да ви изпея друга песен с същото заглавие, само че световна песен. My Way. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled each and every highway, but more, much more than this, I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he is not to say the things he truly feels, and not the words of one who
I love. Васил Петров, да. I had my feel, my share of losing, and now as tears subside, and I find it all so amusing to think I did all that, and may I say in a shy way, oh no, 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 not me, no, not me. I did it my Well, what is a man? What has he got? If not himself, then he is not. to say the things he truly feels, and not the words of one who kneels. The record shows I took the blow Имах мечта да пея с най-кадифения глас на България. Васил Петров. Yes, it was her way. Yes, it was my way. Силвия Кацарова. Благодаря на Васил, направи ме много щастлива. Влюбена съм в тази песен. Благодаря ви и най-големите хитове на ЛЗ. Искам да благодаря на Тончо Русев и започвам да изреждам песните, да видя дали ги знаете. О, беше тайно. Да ви чуя? Любов. След това, ако те... Така. Включвай се, драго, по-силно. След това идва то. Така. След това идва обичам те. Провинциална пролет и още много песни. Тончо, много ти благодаря, че дойде и на този мой юбилей, защото друг няма да има. Това е последния. Така е. Който е видял, видял.
Нощта пресича моя град надлъж.
минава, големия кораб минава. През моя тогавашен свят, вълшебство в сърцето ми прави, годините връща назад. Събужда предишните чувства, до вчера горели в мен. Крайбрежните улички пусти, целувките в мрака зелен. Аз край реката оставам, край толкова скъпи места. Големият кораб минава, минава край нас младостта. Минава,
Вашите аплодисменти за единствената и неповторима Силвия Кацарова. Поклон пред нашата публика, която толкова дълги години ни е обичала. Цветя и аплодисменти за Силвия Кацарова.